Здравейте хора, аз съм Шафай БГ и както виждате днес играем Call of Duty. И не знам как не забива, но айде да започваме. Добре, стави. Окей, танк. Ще става мазало. О, не! Само да ми се покаже. You ain't me fucking brain. Убийте ти на картечниците. То ми показва да тичаме, айде. Аз май се... Да, слагаме се за това. Да, готово. О, пичко остава. Добре. Трябва да ги застреляме. Ето един. Стрелях по моите без да искам. Добре. Кой трябва да стреляме? Да не ни убива, да. Я? Къде стоя? Не, бе! Аз искам да се скрия. Знаете, че съм нуб. Какво правиш? Сега тук ще го нападнат, аз това съм го играл. Уде! Мри! Няма, взимам акът. Ти ли ще лазиш, бе? Ти ли, бе? Не ми идвайте. Добре. Базук. F. Oh, no. Базуката. Как? Добре, хора. Какъв Не, убиха го. Аз тичам натам. Да не ме бият. Кой ме стреля? Мръсник. Машингана. No. Мен. О, снайпер. Добре. F. О, кратечница. Къде? Само да ми дойдете. Как да се махна от това? Добре. Няма да ме оцелите, няма. Добре, къде си? Стреля. О, много яко, като разбият. Така се виждам по-добре. Само да презаради. Не. Така ще си виждам. Ще си гледам. Айде. Бързо, че ще нападат ни. Не. Как се хвърля граната? Как се хвърля граната? 5. Добре. Не! Какво правиш? Добре. Не искам. Къде сте ми? Ти ми ела! Така, бе! На какви ми се правите, бе?
Тук ще ни атакувате. Трябва да... Гранат! Граната! Еми аз качам. Мърднец. Добре, видяха ме. Само си изправи. Той е ми. Добре. Не. Опа. Добре, пичай. Айде бе. О, граната! Но! Добре. Не! Втре ще си остана там. Това... С какво ме стрелят, бе? Добре, ще спра на пауза.